Тренираш, добре, лошо няма. Някъде тръгваме ли? Много куфари. Ние с тебе никъде не тръгваме. Ние тук в студиото не мърдаме от тук. Защо? Един обаче театрален спектакъл тръгва на турне. Тези куфари му трябват за много неща. Вътре има много изненади. Може би ще ги видим по-късно, може и няма да ги видим. Аз извадих малко палки от бухалки също. Това също са атрибути, които са част от едно театрално представление. Да не ги пипам, което е малко странно, защото то включва в себе си повече жанрове и повече изкуства. Обаче това няма да е единственото нещо, свързано с театър в предаването днес. Към видеостанатите насочвам веднага. Виждаме кадри. Трейлер на една постановка. Знаеш ли коя е тя? Гледал ли си я? Хванахте на тясно. Да. Това е постановката Поручик Бенц, а една от звездите в тази постановка след малко ще бъде тук в студиото на Добър ден с БНТ 2, защото ще си говорим за един театрален фестивал, наречен Януари. Много добре. Много добре. Здравейте! Започва Добър ден с БНТ 2. Здравейте и от мен. Ето темите и гостите ни днес. Януари, или трето издание на театралния фестивал за българска драматургия на сцената на Нов театър НДК. Кои са заглавията, включени в програмата? Ще разберем от режисьора Бойко Илиев и още актрисата Йоана Буковска-Давидова с първи моноспектакъл в кариерата си. Постановката «Променяне», в която освен с емоцията на играта, зрителите ще бъдат атакувани от модерни технологии и 3D мапинг. И нещо изумително. Специално мобилно приложение е създадено, за да могат зрителите, представяш ли си, да се включат в спектакъла в реално време. Как най-големия враг в театралната зала, смартфонът, се превръща в герой. Ще видим. След това ще разберем къде в момента се провеждат специализирани изложби за кучета от 6-та и 7-ма група и английски булдог. Ще ни гостуват представители на Българска републиканска федерация по кинология и един истински представител на английски булдог. Точно така. Ще си полаем днес. Ще си полаем. Гледайте ни. Започваме. Какво ще гледаме през януари на театралния фестивал Януари и как променяне промени една актриса? Казвам добър ден и добре дошли на Бойко Илиев и Йоана Буковска-Давидова. При нас идват още Стефан и Саша Плачкови, защото в театъра... Здравей, Йоана! Здравейте, здравейте, здравейте! На театралната сцена, здравей, Бойко, има място и за по-нестандартни здравей. Представления, каквито са вашите, нали така? Здравей! Заповядайте, настанявайте се! Моля ви, обаче, вие да останете тук. Оставаме. Мирно. Оставате мирно. Сега, спомняш си ти в едно много така минало предаване, издание на предаването Добър ден с БНТ 2. Помня, аз без да ни казваш. Как ти беше предизвикан, познаваш ли ги? С моносайкъл правих тук и неща, падна ми колелото. Виж, сега справи се брилянтно, затова е време за цирков урок номер 2, както се казва. И нали, когато на сцената има пушка, тя трябва да гръмне. Когато в студиото има стълба, да, по трябва да стане тази стълба. Ми, виждаш ли какви неща мога? Да, внимавай, това не е моноцайкъл, това е свободна стълба. Това е моностълба. Да, моностълба. Стефане, покажи му се пак как става. Ари, после ще покаже. Първо само добре. да му покаже, нали, как да застъпи и да пробва да се балансира. До къде? Значи, до пайжените горе? Да, точно така. Служи тук краката да... И двата едновременно. Да. И той ще те държи. Пробай да се задържиш. Да пробвам. За няколко секунди, да. Добре. Още веднъж. Колко секунди трябва? Ами и две да се задържиш, ще бъде идеално. Една. Две. Това ли е? Стига толкова. Ами после ще покаже, да. Той ще ми трябва просто до края на предаването. Много ти благодаря за грижата. Стефана, заповядай, настанявай се и ти. Хубаво е да започнем с емоция, защото театър, освен всичко друго, е една огромна емоция, нали така? Можем да кажем. Основно е това. Основно е това. Много силен старт на 2019 година за Нов театър НДК. Да, и така смятаме да продължим. Тече в момента един театрален фестивал, той се казва Януари, да разкажем за него. Ами да, за трети път така имаме честа и удоволствието да провеждаме този фестивал, тъй като още създавайки Нов театър НДК 2015 година си поставих такава задачка, една от задачките, да има определено внимание към българската драматургия, която според мен е малко липсва в българския театър. И за това отново можем да се срещнем с класиците на българската драматургия и литература. Между другото, фестивал е много обърнат не само към драматургията, към литературата въобще. И така, според мен, трябва да бъде. Да. Просто да се откриват нови пространства дори в класическите текстове. Аз, според мен, така правя един прощепулник през годините.
с драматизациите върху Емилиан Стане, върху Димитър Димов. И отново зрителите ще имат удоволствието да се срещнат с поручи Бенц на Димитър Димов, с Яворов в часа на синята мъгла, с Антихрист на Емилиан Станев. И разбира се... Все класики, все заглавия, да, които да. трябва да помним, да знаем, според да четем. Мен, да, не трябва да слизат от сцената на българския театър и не само на българския. Но, разбира се, откриваме и нови български текстове, които съм изключително радостен. Защо фестивала се казва Януари? Причината, доколкото разбрах, не е само защото се случва през януари, нали така? Не, просто така щастливи сме, че можем да използваме това име на прекрасната пиеса на Радичков. Така ни разреши неговия син. Така че януари, от една страна, Радичков като драматург, може би един от най-интересните и самобитни автори в българската литература, но и пък януари малко ми се струва замръзнал месец за българския театър. Така че се опитваме да размразяваме нещата и така, решихме януари, че удачен месец за българската драматургия. Ако трябва да кажем, кое е онова нещо, което отличава, защото напоследък се появиха немалко театрални фестивали, трябва да бъдем откровени, кое отличава вашия от останалите, които вече съществуват? И в София, според мен, за българска драматургия няма фестивал. Заобщо така, не че смятам, че трябва да непременно да го отличава. Просто да го отличава в този смисъл, че да дадем наистина път на, и на млади автори, разбира се, на класици. Просто една от моите така мисии, не звучи помпозно. И така, затова намирам... Той няма награди, няма награден фонд, няма комисии. Има игра, има истинското. Има просто много хубава среща на актьори. Просто мога да се похваля, че в Нов театър в НДК, освен Йоана Буковска, която започна символично пред стартово фестивала с нея, не е моноспектакъл, има прекрасни моноспектакли на Иван Юруков и Доротея Тончева, ще видим с Стефан Цанев, и младите Иван Рангелов на Димо Дешев, една пиеса. Просто Габриела Хаджикостова има интересен спектакъл. Здрава Каменова с Дом за сънищата, за овце и сънища. Така че между много другото, много млади, имената на много млади актьори бяха цитирани току-що. Познават ли младите хора старите класически произведения и лесно ли им е да играят по тях? Ами, защото ти реално си режисьор на повечето от спектаклите. Да, някои ги откриват и се влюбват в тях, което е изключително радостно. Просто това го усетих и в турнетата с Яворов, че съм на Сините мъгла из Европа и Штатите. Сега предстои турне с поручик Бенц в Европа. Тоест, българин е петиме за българско слово. И това особено се проличава в чужбина, защото тук малко сме си така, да, в нас. Да, това да се чува, да. И така, дори някой смята, че архаизма в словото дори иска да отръкат Вазов и така нататък. Едва ли не е отминал етап. Не, трябва да се определим на базата на традиции. И това е поезията в литературата, в българското слово е изключително нужно да бъдем хора. Фестивала продължава до края на януари, нали така? Да, до 31 януари. До 31 януари. Какво може да се види на фестивала? Да споменем някои от постановките? Еми, освен тези класици, които изброихме, една пиеса на Калин Илиев, който той така усъвремени Пиклюто, която е така доста актуална също. Освен Стефан Цанев, който казах, освен Драва Каметова, Пилето, което казва Кун, Александър Урумов и Иван Юруков. Аз споменавам както авторите, така и актьорите, защото те стават неминуемо са автори на това, което се случва на сцената. В крайна сметка имаме театър и ако не е живия актьор да въплати в себе си словото на автора, нищо няма да се случи. Душата, ако не си отвори актьора, чрез, разбира се, прекрасната драматургия, не би могло да се случи нищо хубаво. Това, което казват актьорите, играещи на сцената на Нов театър на НДК, е, че всъщност това е сцена, която дава възможност на един свободен актьор със свой собствен проект дойде при вас и да намери възможност да го реализира. Да, така ли е? Да, изключително съм радостен, когато идват и млади, разбира се, не толкова млади, но петимни хора, които актьори, хора, затова казвам хора, защото преди всичко актьора е човек.
този човек иска да каже нещо от сцената със своя талант, със своята душа и сърце. И много се радвам, когато идват наистина хора, които искат въпреки всичко, въпреки статуквото, въпреки така системата цялостна и предлагат това свое, тази своя идея. Нещо, за което наистина са се борили. Такъв пример всъщност е и Йоана, нали така? Защото това е твое променене, твой е първи моноспектакъл, чиято предпремиера беше при няколко дни. Е нещо такова. Това е твой личен проект? Личен проект, лична потребност да стигна до публиката вече чрез моноспектакъл, защото явно стигнах до възрастта, в която разбираш, че най-важният партньор на сцената всъщност е публиката. А всички останали ние само и партнираме, независимо колко наброй сме на сцената. Но някак си аз по стечение на обстоятелствата и на съдбата се чувствам като една от, надявам се, добрите орисници на нов театър, защото когато Бойко го създаваше, ние работихме в друга пиеса заедно, но реално от самото начало, 2015-та, аз съм покрай този театър, после Поручик Бенц, който играеме там. Между другото, сега като ни мина Поручик Бенц, защото той вече мина от фестивала като поредност постановка, едно момиче ни изчака и каза, че от Бургас, младо момиче с приятеля си, която си е купила билети за всички постановки. Браво, страхотно! И е дошла заради фестивал, за да ги изгледа заедно. Но това да се чува все по-често, е наистина, много, буквално настръхнах. Млада, и не това за нас беше най-доброто, което можеше да ни подари съдбата, защото, за съжаление, но все пак постановката вече е на година почти и половина. Нали, не беше пълен нашия салон, но ето пък Антихрист е бил пълен. Но тези хора, които може би бяха една трета от салона, три пъти ни извикаха на бис. Това не ни се е случило. Ние дори не искахме да излизаме третия път, но те продължаваха да ръкопляскат и ние все пак се почувствахме длъжни. Тоест, ти не очакваш, че ефектът, когато е постигнат. Да, да. И не е важно количеството, е важно качеството, защо тези хора са влезли в салона и какво ти се случва на базата на тези велики автори, които наистина там живеят в гените ни, тази самоопределението като националност, тези проблеми никога няма да спра да ни вълнуват, защото те са част от българските ни гени и е много важно да има тази да ги следваме червена нишка, която сега театъра. Обаче да тръгнем по стъпките на твоя нов спектакъл, да разкажем неговата история. Той е свързан и са обвързани с две годишнини. Освен това разбрах, че си се борила и си получила подкрепа за правата, които струват немалко пари. Нали? Така, да. От финансова гледна точка също си положила много усилия, освен актьорската игра. Да, този мой проект стартира 2018-та. Въпреки че началото му е от много по-отдавна като идея, изобщо, ако стигна някой ден до моноспектакъл, че това ще е точно материята, с която ще се занимавам, а именно книгата Промяна, както е на български преведена, на Лив Улман, която е changing на английски, т.е. и затова и моят спектакъл се казва Променяне, защото в него има процеса, няма просто спирка. За мен промяна е някакво статукво, но само по себе си то вече се самоизключва като смисъл, защото след всяка промяна ти вече си различен и продължаваш там нататък. Нещо друго се случва и те пак си различен. И това е процес. И така, че има променяне в много аспекти. Миналата година беше много възлова за Бергман, който беше 100 години от неговото рождение. За Улман, Лив Улман, тя навърши на 16 декември 80 години. Моята свръхзадача беше всъщност нашата премиера да се появи като подарък за нея. Това представление просто да окажем почет към едни толкова големи великани в изкуството, не само в киното. Те са наистина души, които са универсални, които са намерили онзи ключ да говорят на универсален език, без значение от народност, епоха, статукво на обстоятелствата в държавата, в която са родени. И някак си в моят спектакъл аз се опитах да драматизацията, която също е моя, преработвах на три пъти, да извади онези универсални моменти, които да са общовалидни, както за Швеция, така и за Норвегия, така и за България. В край на краищата, наистина, сърцевината е душата на човека, защото в край на краищата хората влизат в театралната зала, за да им се разкаже приказка, където те да се припознаят, където да се усетят общност, където да не се чувстваш толкова сам, неразбран и отритнат в този доста мрачен, тъмен
и застрашаващ свят, в който живеем. Напомниха ми да те попитам нещо. Всъщност, първата ти роля като професионална актриса преди 18 години отново е свързана с името Бергман, нали така? Тогава така. Само да върна лентата назад, мисля, че така ще Есен на соната. Точно така, Есен нали, така, на соната. 2001 година и, да. И тогава ти получаваш номинация за Скер за поддържаща женска роля. Да. Сега, Търсен ефект ли беше първият ти пък моноспектакъл? Отново да е свързан с името Бергман. Не, този ефект, мисля, че е пост-ефект. Смисъл, на мен ми трябваше да озрея, да вляза в своето пълнолетие от срещата си с този творец, който тогава ми отвори вратата за това какво значи изкуството да се превърне в истина. Смисъл, това не е просто да играеш роля, а да се опиташ да създадеш реално парче живот за малко. И ти да си част от него. Смисъл, това е верою на Бергман и Улман, че играенето не е преструвка, а е действителност и твоя отговорност като творец. Ти до толкова да се потопиш в нея, че да накараш всички останали да повярват, че ти си такъв. Мисли, преживяваш ли го всеки път едно и също? И как не, ти се то отрез... никога не е едно и също, да. Защото много зависи кой ти партнира, пак казвам отдолу, какво ти подава като сигнали и ти на какво отговаряш. Това е магията на театъра. Ти, да, текста сякаш е един и същ, и всички ми смятат, че играме едно и също представление. Ти имаш еднакви цели, т.е. ти си поставил основни жалони, през които трябва да минеш, но какво ти се връща от залата, ти всеки път откриваш твоите актьорски моменти на споделяне с хората и това е магията на преживяване. Сега обаче да от театъра, от това старо изкуство, да стигнем до модерните технологии, защото по твоите думи някъде прочетох твое изказване, че този спектакъл атакува зрителите не само на емоционална основа, той ги атакува, атакува останалите им сетива посредством модерните технологии 3D мапинг. И наистина, разкажи сега за това специално мобилно приложение, което под някаква форма дава възможност на зрителите да участват реално в спектакъла. Ами, само да почна с едно уточнение. Театъра не е старо изкуство. Театъра е най-старото изкуство в комуникация между хората, а понеже ние живеем в ново време, което се видоизменя много бързо и да, новите технологии навлизат в всяко нещо в ежедневието ни, най-вече нашето самосъзнание и самовъзприемане много се обославя вече с телефоните, които ушки са създадени, за да комуникираме помежду си, а всъщност те ни сепарират все повече като човешки същества, защото всеки си става самодостатъчен с телефона. И аз исках да променя дори това. Да, враг номер едно, както казахме в началото на театралната зала. То това не ме спасява от пост-ефекта на телефоните. Нали? Те могат да звънят също и по време на моето представление, но аз реших да ги превърна от лични предмети в свързващи ни предмети в залата, т.е. всички да добавят реалност към представлението и към реалността на сцената и чрез реалността, която може да се изгради в телефоните на хората, защото това е част от похватите на киното и както как се случва всъщност това? Това е специално изграждане с IT специалисти на приложение, което ние все още продължаваме да усъвършенстваме. След всяка среща с публиката разбираме къде са му проблемите. Все пак това е експеримент. Това е първият повод да си експеримент. Ти никога не знаеш какво точно ще се случи. Сега виждаме къде са нещата, които трябва да коригираме, за да са в синхрон с цялото живо представление. Мисля, сложно е, но пък е интересно, различно. И то отговаря на възпитанието на възприятията на хората на днешния ден, които са бомбардирани от всякъде, като визия, като динамика, като звуци, като светлина. Хората имат по-висок праг на възприемаемост, най-общо казано. И ти трябва да отговориш. Искат повече някакси. Да, и то емоцията при мен, амбицията беше да атакувам емоционално чрез всички сетива хората, за да се отворят и да преживеят нещо заедно. Мина едната предпремиера. Предстои още една предпремиера през февруари, ако не лъже паметта. Защо са предпремиери? Защото премиерата реално ще бъде в Пловдив, защото този спектакъл е част от Пловдив, Европейска столица на културата. Това е един от основните проекти, да, на Пловдив 2019, Европейска столица на културата и по някакъв начин хвърля мост и между Европа и България от това, че една българска актриса решила да обърне внимание на тези, пак казвам, великани в киното, Улман и Бергман, които са достатъчно емблематични за всеки човек по света, като кажеш тези имена. Първо и второ, хвърля мост и между поколенията. Надявам се, че младите изкушени точно от новите технологии ще влязат в салона и ще разберат кои са тези хора. И то точно като хора, не толкова като творци, защото аз представям точно човешката им страна, Бергман и Улман. И изобщо да, този проект мисля, че доста съответства на целите поставени на Пловдив 2019.
Разбрах, че и от шведското посолство е имало сериозна подкрепа. Така е, шведското посолство, освен че стана патрон на спектакъла поради 100 годишнината на Бергман, те застанаха плътно и ни се довериха, т.е. така ни гласуваха пълно доверие, като казаха, ние ще се опитаме да поемем максимално авторските права за сцените, които аз избрах, за да използвам в спектакъла си от Бергман, които са изключително скъпи да използваш сцени от този гений. Естествено, шведите го продават скъпо. И те ми бяха така добри да ми протегнат ръка, иначе това беше непосилно за нашия бюджет да платим авторските права на сцените на Бергман. Успех желая на това представление, да, на неговата премиера, която е на 11 март. 11 и 12 март са в Пловдив, а иначе продължават предпремиерите в София, които са на 13 и 14 февруари и на 4 и 5 март, защото 13 и 14 февруари вече почти са изкупени. Добре, това да се чува. Дай Боже. Сега се насочваме и към нашите останали гости, Стефан и Саша Плачкови. Те вече са ни гостували преди няколко месеца, както стана ясно, с техния спектакъл Лакомедия. Също един по-особен спектакъл, видял бял свят на сцената на Нов театър НДК. Нали така? Да. Това, което много ме впечатли при вас, че вашето последно представление за 2018 година не кога да е, а на една много странна дата. Да кажем на коя дата е било. На 31 декември. На 31 декември, деца вика, часове преди да настъпи новата година, когато въобще целокупният български народ мисли за съвсем други неща. Да, изобщо не мисли за театър. Права ли съм? Благодарение на господин Илиев, той ми гласува голямо доверие и ми предостави залата. И каза, и какво се случи на 31 декември? Напълнихме залата. Напълнихте залата. Напълнихме залата и аз даже не очаквах. Има глад за театър, което, има, да, което е много хубаво в крайна сметка. Има. Всички ми казваха, ни да го прави на 31. Господин Илиев ми каза, няма проблеми, Стефчо, давам ти залата, пробвай. И аз се направих и имахме и залата резултат, беше пълна. Така че и за другите колеги, ако искат, могат да пробват 31. Да, това си е предизвикателство, между другото, да, за теб самия, защото не знаеш какво ще те очаква всъщност. Ами, виж сега, в чужбина го правят това нещо. На 31 се работи и театри, и опери. Аз не да, знам, но нямаме такъв... такава традиция, да, поне сигурно, според мен в България имаме ли? Аз може и да греша. Почнаха от няколко години народния и операта. Обаче плахо, много плахо. Много се радвам, че Стефан прие това предизвикателство. Той през август игра в Нов театър НДК. Да. Тогава, когато всички почиват. Да, също така. Той не се съобразява с тези български почивки, така че театър е отворен. Нов театър НДК. Искам да благодаря също на господин Илиев. Сега ми се пада, нали, момента, че той ми даде много голямо доверие за нашия спектакъл и предостави сцената. Също и комплимент на Йоанна за нейния спектакъл. Аз го гледах. Уникален е спектакъла и ще бъде много хубаво, понеже аз идвам от чужбина, гледал съм много така хубави и интерактивни. И си работил на много места, да, ти си работил на Бродуай, доколкото си спомням, нали, така смисъл, видял си много, да, много цветни, много качествени сега, неща. Да. Освен това, твой спектакъл е една компилация, аз казах в началото, между акробатика, цирково изкуство, пантомима, модерни технологии, да, какво ли не. Много ми се иска сега да направим един номер. Сега, доколкото разбрах, единия номер е част от спектакъла, да, а пък другия предстои да се превърне в част от спектакъла, нали така, защото вие го надграждате. Да, това беше целта, за да спрем в момента да работим Лакомедия, за да можем да направим една репетиция. И тръгвате на турне? Тръгваме на турне първо за 13 дена в Монте Карло. Така. Отиваме да видим цирковия фестивал, после ще работим в един град Ница във Франция. И ще се приберем тук и почваме да репетираме. Почвате да репетираме. С куфарите ли да почнем първо? Не, знам каква ти е програма. Мога да асистирам, да играя асистентка. Монте Карло, с тия куфари малко ще е трудно, но няма значение. Ами първото, което е... Малко ме притеснява, че куфарът ти е отворен. Не знам за какво ще го ползваш. Няма проблеми, сега ще го отправим. Това е един баланс, понеже в Лакомедия се прави баланс много и акробатика. Сега ще направя. Малко ще ми е трудно с дънки маратонки, но какво направя? Импровизация, да. Колкото толкова. Ето, това се вижда. Ето. Оп. Щях да кажа, че това и аз го мога. Обаче ти продължи нататък. Браво! И другия баланс, който ще бъде в края на Лакомедия, тази стълба. Да. Това, което предстои реално да надградите в... Точно така. Това беше вашия колега, който не можа да го направи, но е нормално. Да. Ние ще го направим сега.
за едно бързо показно. Само да кажа, че твоя син Саша е тук. Да. Той знае ли какво трябва да прави? Знае, той сега ще ми даде трите бухалки. Внимание, прехвърляме кръка. Ох, да правим. Саша, заповядай, дай ми бухалките, ако обичаш. Mm-hmm. Мерси. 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 И тук жонглираме с три бухалки. Вау! Страхотен си. Мерси, Саша, заповядай. Хоп. Хоп. И слизай бързо, че... Да, тя не ми остана. Благодаря ви много. Заповядайте само да кажем още нещичко за Лакомедия, защото това е една постановка, която е свързана с името на Виктория Чаплин. Чаплин пък е една легендарна филмова фамилия. Да... Знам, че имате поговорена среща или нещо свързано с Виктория Чаплин. Да припомним тази история. В момента Алина е в Брюксел. Така. Тя урежда турнето, което ще бъде в Монте Карло и във Франция. Малко съм задъхан. Така е. Но историята е такава, че ще се срещнем сега лятото, за да може да се коригират някои неща в целия спектакъл. Те, понеже са специалисти точно в този начин на правене на... На компилацията между изкуствата, да. И мисля, че ще бъде една добра среща. Ще гледам да я поканя тук в България. Не знам дали ще се съгласят, защото те са много заети хора. Пътуват много, но надявам се да успея да... Да, всъщност Виктория Чаплин, тя е вдъхновителката на този спектакъл. Точно така. Тя беше човека с мъжа си Жан-Батиста Тири да ни дадат вдъхновение за да направим този спектакъл. Това представление. Благодаря ви на всички, че бяхте гости в студиото на Добър ден с БНТ2. Желая успех на всичко това, което ви предстои. Успех на фестивала, на премиерата. Истискам палци, турнето ви наистина да е много готино. Ще бъде успешно. А пък ние продължаваме с изкуство, реалистични и романтични. Така най-кратко могат да се опишат картините на художника Васил Горанов. Голяма част от платната му пресъздават